Отбелязването на празника 3 март в Царево започна в 10.30 часа на Централния площад с тематични изпълнения на Общински духов оркестър Царево. След заупокойна молитва в памет на загиналите за освобождението на България бяха поднесени венци и цветя пред паметника на Георги Кондолов. С тържествена церемония бе издигнат българският трибагреник. Свободата, която честваме днес, е дошла по Божията воля и е дело на българи със смели и непокорни сърца. Разбира се, не трябва да отричаме помощта на другите народи, нито да забравяме корисните цели на външните сили. Платили сме висока цена в кръв и в злато. Великите сили и тогава са опитвали да ни разделят. И сякаш това е нашия национален урок. Когато сме заедно, имаме силен потенциал за развитие. Когато сме разделени, сме под робство. Умният народ помни и познава своето минало и върви напред без грешките, товарите, комплексите и предразсъдъците. Да помним и да не забравяме, но да не мразим, да изграждаме. Днес е подходящ момент да обявим инициативата на община Царево за изграждане на алея на героите тук до Народно читалище Георги Кондолов, в която ще поставим паметни мемориални плочи на капитан Петко Войвода и борците за свобода на Тракия, на Христо Ботев и на Васил Левски. Честит празник! Да живее България! Празничната програма продължи с изпълнение на детска вокална група Усмивки, детски танцов ансамбъл Иглика, ансамбъл Царево и гайдарска група към творческа задруга Зарина. Всички те направиха празника още по-тържествен. Всички присъстващи получиха знаменца с българския трикольор, осигурени от община Царево.